Никола замръзна на място. Стоеше пред вратата, която се бе затворила, усещайки как сърцето му бие много силно. Той хвърли звънчето на земята, но когато се обърна да влезе обратно в апартамента, чу тихо потропване зад гърба си. Бавно се обърна и видя, че звънчето само се движи по пода. Треперейки, той побягна към стаята си и се заключи вътре. Звънецът на входната врата отново прозвъня, но този път звукът беше по-странен, по-приглушен, сякаш идваше отвътре. Той погледна към вратата на стаята и видя как дръжката бавно се завърта. Дръжката на вратата рязко се завъртя, а вратата се отвори с скърцане. Никола остана застинал, но никой не влезе. Тишината се върна, но той усещаше присъствието. Нещо невидимо беше в стаята. Когато погледна надолу, видя звънчето, което се търкаляше към него, следвано от тих шепот. "Отвори ми! Аз винаги ще бъда тук." От този ден нататък звънецът не спираше да звъни всяка нощ в полунощ. И въпреки, че Никола вече не отваряше, гласът никога не го напусна. Ако искаш още такива истории, напиши в коментарите още и ме последвай и харесай видеото.